понеже за първи път ти гостувам и ще направя едно признание, един разговор с Слави. Като тъкмо ще ставам министър. Един ден по-рано разбирам, на една бензиностанция си зареждах колата и се обади. И ми казва, кое е най-доброто ти качество според тебе? Той така назад изпънат с един анцук на Филип Плейн. И аз му казвам, аз съм честен човек. Ти трябва си най-големия лъжец. Така да ги лъжеш, че те да ти се радват. Това е Слави Трифонов. И аз видях, че всъщност тези хора са много аморфна структура, продължаваме промяната. Има крило, което е абсолютно про-ГЕРБ. Стана много ясно, че проблема ще се задълбочи от коалицията с ДБ. Общите им събрания. Общата група. Ненавист между ДБ и промяната. Ненавист. Демократична България не понасяше промяната. Дали зад маската на този истеричен евроатлантизъм не се прикрива пък проруско поведение? Много, пак доста в десятката от твоя страна. При Асен Василев, без никакви съмнения, тези интереси той ги защитава. В него съм се съмнявал много. Да. И ние го усетихме вътре. Тези са фалшиви евроатлантици. Той говори за посолството и посолствата, ама аз почвам да се съмнявам с кое посолство. Да, че май може да се окаже, че някое друго посолство. Взеха от енергетиката 1,5 милиарда. Сега се опитват да приберат от частните фирми Газпром, това за транзита, пари за да оправи този бюджет. Няма да го оправи. Ако не го оправи, какво следва? Ами дълг.